Здравейте, уважаеми зрители. Минути след срещата ЦСКА Ботев Пловдив завършва 3 на 1. Втора поредна победа за армейците през пролетния полусезон. Победния мач продължава, атаката към титлата също в така високо темпо. Разбира се, остава да изгледаме и да видим какъв ще бъде резултатът от мача Лудогорец Славия. Но това е съвсем друга тема. В днешния мач може да се раздели на няколко така момента. Два гола бързи в така първите 30 минути на полувремето за ЦСКА, което така на практика изглежда, че матчът е решен. Ботев обаче се върна в края на полувремето, намали на 2 на 1 след така отличен пас на Тодор Неделев и грешка на защитата на домакините. Веднага обаче след подновяването на играта ЦСКА вкара трети гол, с което практически матчът реално беше решен, защото през второто полувреме положенията бяха по-малко. Темпото поспадна, имаше и прекъсване 6-7 минути заради хвърлена голяма димка от агитката, като казахме агитката. Най-после така дългоочакваната новина се реализира, стана факт. Организираните фенове се върнаха, което създаде пък една доста така интересна, сериозна атмосфера, истинска футболна атмосфера на стадион Българска армия. 7-8 хиляди зрители, така, поне на око така изглеждаше. Една хубава атмосфера, една хубава победа за червения отбор и позитивни емоции. Това, което обаче направи впечатление, че на няколко пъти Ботев Пловдив създаде доста интересни контратаки, основно с съдействието на Тодор Неделев и бързите футболисти в зелени и в жълти екипи, като че ли защитата се пропукваше на моменти, не като че ли тя се пропукваше на моменти, на няколко пъти се налагаше Босато да спасява нещата. А самия Махмутович изглежда доста по-тронал, доста по-неориентиран и бавен от Християн Петров, който всъщност може би е откритието на сезона, не само за червените, още за българския футбол. Но той в този матч отсъстваше заради нелеп безмислен картон, получен в предния матч пък. Така е, че поредна победа, 6 точки от 2 матча от старта на пролетния полусезон. Позитиви. Тук обаче искам да кажа нещо, което лично на мен направи впечатление през седмицата. Тогава изтече информация малко полукриминално, не мога да кажа точно полукриминално, през социалните мрежи всъщност оттам тръгна, заплатени малко над 7 милиона лева като първоначална вноска за създаване на учредяване на съвместно дружество с държавата, нали, което пък ще бъде принципал при построяването и изграждането на новия стадион Българска армия. Интересно е това, че защо по този начин трябваше първо да изтече тази информация, след това да бъде потвърждавана с изявление обаче не от клуба, от армейския клуб, а от Министерството на младежта и спорта. От ЦСКА нито дума, ни вопъл, ни стон. А това е една позитивна новина, дългоочаквана новина, фактически много важна крачка вече за пристъпване към реалните действия за започване на изграждането на стадиона, нали, създаване на самото дружество и така нататък. Мисля, че поне една пресконференция, минимум една пресконференция трябваше да бъде дадена и то от хора от ръководството на най-високо ниво. Нищо подобно не се случи, едно мистериозно мълчание, което лично мен ме озадачава. Не бих казал, че това е правилната политика по отношение на, може да звучи клиширано, но връзки с обществеността, защото самият проект за реконструкция или изграждане на нов стадион, както ви щете да го наречем, реално това ще бъде направен нов стадион, самият проект е структуроопределящ за бъдещето на клуба. Толкова дълго анонсиран от самия спонсор и собственик на клуба Гриша Ганчев, че това е едва ли, нали, мечтата на живота му, с това, каквото реализира този проект, нали, ще бъде доволен и може да се отегли вече от футбол и от спорта. В един момент такава важна стъпка, нали, клуба върви, добро начало през пролетта, завръщат се привържениците, само плюсове и едно странно мълчание лично за мен от страна на ръководството. Това е, което мога да кажа, просто крайно необичайно. В такива случаи, примерно, не искам да посочвам клубове в България, но примерно в Западна Европа, в нормалните европейски държави се застава, разяснява се, говори се, дават се подробности, срещи с фенове, хора подходящи, които могат да дадат подходяща информация. Нищо на сайта не излезе? Нищо не излезе на сайта. Нищо не излезе на сайта. Информациите бяха подети през социалните мрежи, пуснати през фенски групи. И после потвърждение от Министерството на младежта и спорта. От клуба нищо. При положение, че клуба е инициатор на всичко това и най-много всъщност касае него, клуба и привържениците, което, пак казвам, лично мен страшно много ме озадачава това мистериозно мълчание. Може би пък ще бъде опровергано в най-скоро време, ще бъде дадена някаква по-сериозна пресконференция или някакви изявления или каквото ще да е. Но специално това не е скриване, ами просто едно странно мълчание.
Така че малко горчилка в кацата с мед, но битката продължава. Първенството е дълго, предстоят много важни срещи с сериозни съперници. Така че още е твърде рано да говорим дали ЦСКА е готов да става шампион или не. Поне на сега остава лидер в първенството, но мачовете са трудни, има сериозни съперници, пак искам да повторя. Лудогорец, Левски, Славия, ако щете, ЦСКА 1948, това са възловите мачове, което обаче съвсем не означава, че другите срещи трябва да бъдат подценявани, защото всяка една точка може да се окаже крайно важна и необходима. И така, силно армейско начало, мистериозно армейско мълчание и бъдещето ще покаже на къде ще тръгне червения кораб. Жоро, понеже не сме зачеквали тази тема, пък ти я спомена така мимоходом за края на бойкота. Всъщност защо се прекрати този бойкот, че на мен нещо не ми стана ясно, ни че кой знае колко ме е вълнува, ама все пак излезе дам една декларация, то нищо не се е променило, ма се връщаме. А пак уж беше докато се промени. Доколкото разбирам философията на тази декларация и изявление на така определени лидери от червените така формации, те се връщат за да подкрепят отбора, но позицията ми спрямо ръководството остава същата. Приемат. Поне така го разбрах аз. Като цяло самото завръщане е позитивно за отбора, за играчите, за всички привърженици, които държат. Не, беше заявено, че докато няма промяна в управлението, ще е тоя бойкот, и изведнъж се казва самата декларация, бе, то няма промяна, но се връща. Не мога да ти кажа, може би кюстендирецът би могъл да каже повече, да даде повече така разяснение, но в крайна сметка това е позитивен акт, защото самия бойкот ощетяваше най-вече отбора. И предполагам, че се размислили и се казали защо трябва да ощетяваме отбора, защото при положение, че нали, върви на първо място е, така лично за мен има и подобрение в игрово отношение, сравнение с есента, има и настроение, има така нерв в играта, с малки изключения. Предполагам, това е провокирало агитката да преосмисли поведението си поне частично. И днес се видя на стадиона, имаше доста така сериозна атмосфера, футболна атмосфера, настроение, победа, а за напред ще видим.